Да, ножицата реже кълъфа. Хартията. Шкава. UDP, ако сте готови за финалите! Make some noise! Зимо! Let's go, Seko! По 30 секунди. Round 2. He's a fucking bartender! Daddy! Daddy! Извикайте за първия батъл, светлини Телбот, UDP 3, Aliasa Originals! Следващите са... Твоите хора. Значи следващият, който ще излезе, ще бъде Мохата. Ей сега, само да видя кой печели. Мохата. Къде е Мохата? Елада. Аз ще снимам. От тук нататък аз съм и оператор, да знаеш хонорара ми е двоен копен. Какво ще правиш те? Значи това е Мохата, който ще танцува с камерата, а следващия, който ще излезе е без да крие моя фаворит. Реми! Или иначе казано, племеника на Бъстър Акс! Няма ли да разберем кой печели? От предишния батъл? Да, ще трябва да разбереме. Редно е да разбереме. Журито! 3, 2, 1...